Май би му майка. Ето по твоите части, мате. Ето ще му. Аз съм едва от най-зашка. То и аз съм ето. Не, но я. Ама къде, в задника ли или в вагината? Джанката. Джанка? Джанката. Това е супер, това е невероятно. Джанка. Да. Казал, ще ушите. И тя каза, на секунда, много те моля, не, че ще оглушен. Той каза, ама като те бах в устата, не мене, ма курво. Ево ми правим господин. На 70 години такъв дух да имате, това е невероятно. Чета, спрете се малко. Човек, да сте 23, 4, 5. Там съм 25 до 25. Аз съм на 23, те по-малко. Толкова голямо си, аз мисля, че една година по-голямо това е. Една голяма. Човек трябва широко да бъде скроен. Сега, всичките курви са от гадни по-гадни. От гадни по-гадни. Вие сте го Ма така винаги е било, и дори по комунизма, така ли? Много ясно, винаги си. Това не е информация за прием. Гадни по-гадни. Сега, ще набележите коя е най-гадната. Те са всичките гадни, но има някоя... Много по-гадна. Ще излъжете, ще я прекара някой и от другата стая ще излезе 3-4, ще опадна. Ама ще върнете краката на полюлея горе. Ще избичите, като ще напомни, обръщи. Кай честно. Стой! Ама с какво трябва да го набутаме? Те всичките са скинарчета. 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 Връщате. Сега, тя ще отиде да се оплаче полицейското. Но трябва да бъдете мъжки момчета, да не вземе някой путил да се огъне. Тя каза пари и ни платихме. И като кажат, чакай ти курво, ти за проституция, парички и това, ще се върнат 3 години назад с лихва и си и себе майките. Майкъл. Бъдете солидарни, ще ви моля. Бъдете солидарни. Солидарни, курите си курви. Няма се притеснявате, че ще е бали в ушите. Ръгай там да празите мадурите, па май би май. Да, между другото, прав сте като цяло, въпреки че ушите са доста нестандартно място. Прав си! Не прав сте, а прав си. Окей, супер. Някой дойче шпрехен? Не като цяло, само английски. И руски малко. Не. Дойче шпрехен? Deutschland и Мерцедес. Си кевахте ли? Ауди, не Мерцедес, Ауди. Си какъв автомобил, но Deutsche. Ауди, Мерцедес сте ги махат. Не. Мерцедес, Порше, Ауди, БМВ, Опел и те подобни работи. Пък курите, като фалите некой, ако с мен си не иска, да не ходите в туалетната да играете табличка. Че ви бием. Табличка, ама неко курва да ви... Директно хенджо, брато, директно в кенефа, в гадния мръсен смърдец кенеф. Си малко ще ми извините, нали? Да. Ако с нещо съм ви обидел, моля да бъда няма проблем. Въпросът е, че интересно беше това като цяло, което споменахте през цялото време. И курвите! Какво са курвите? Не споменахте, а спомена. Добре, окей, но ти ще си говорим, окей. Да, ще говорим. Така малко на ти. Сега мъже сме. Все пак говорим за курви, нали? Да, трябва да си говорим на ти, все пак трябва да говорим за курви. Ръги. Забиваш копито от това шоколадовия цек отзади и веднага отпреде без хигиена. Без хигиена!
и само